Хари Ом Тат Сат. Това е сутрешна йога програма от универсален тип, подходяща е за хора без сериозни опорно-двигателни проблеми. Започваме с упражнения, които възстановяват еластичността на мускулите. Нощем, когато човек спи, мускулите имат естествената тенденция да се стягат, да се свиват. Затова тялото сутрин е доста сковано. Започваме с упражнения, които ще възстановят гъвкавостта, еластичността на опорно-двигателния апарат. Оставаме тялото да се върти. Няколко кръгчета в едната посока, няколко кръгчета в другата. Тези упражнения премахват чувството на скованост и стегнатост в тялото. Преместваме брадичката наляво и надясно. Хващаме двете ръце на кръст. Това упражнение отпуска горната част на гърба и раменете. Следващото упражнение е екстензия, динамична екстензия на гръбначния стълб и сухожилията в задната част на краката. При заседнал начин на живот те стават много стегнати, сковани, човек не може да се наведе надолу. Извършваме пружиниращо движение без усилие, без да се стараем да докоснем пода непременно с ръце. Увеличаваме равновесната площ, правиме кръгови движения с ръцете, което отпуска мускулите и сухожилията на гърба. Изпълняваме няколко кръгчета в едната посока, няколко кръгчета в другата. Следващото упражнение е сърдечен стимулатор. То засилва жизнения тонус на цялото тяло. Когато повдигаме ръцете нагоре, гръдната диафрагма се изтегля нагоре и масажира сърцето и долната част на белите дробове. Това упражнение включва частично и рефлексите на дихателната система. Все едно рисуваме пясъчен часовник в въздуха. Продължаваме с упражнение за диафрагмите и коремните мускули. Поставяме китките отстрани на краката, свиваме и отпускаме корема. Това създава вълнообразно движение в корема, вритана мудра, при което диафрагмите, тазовата и гръдната диафрагма се редуват. Изпълняваме упражнението до границите на комфорта, без да задържаме дъха. Вълнообразното движение се получава от следствие положението на тялото.
Събираме ръцете пръсти в пръсти и ги завъртаме около главата. Това отпуска мускулите между ребрата и възстановява частично рефлексите на дихателната система. Мускулите между ребрата са най-занемарените мускули в човешкото тяло. Поставяме длани върху ребрата, като ги разширяваме и отпускаме. Тези мускули обикновено отначало човек е затруднен да ги придвижва, защото ние почти не ги използваме в ежедневието. Разширяваме и отпускаме гръдния кош. След това ние ще задействаме трите основни дихателни рефлекса на тялото. Коремно дишане, при което при вдишване издуваме коремчето, при издишване го прибираме. При коремното дишане белите дробове се разширяват надолу при вдишване и се свиват нагоре при издишване. Изпълняваме упражнението ритмично, за да задействаме този естествен дихателен рефлекс, който ние почти не използваме в ежедневието. Когато вдишваме, преместваме гръбначния стълб напред, коремчето се издува, при издишване залюляваме леко гръбначния стълб назад, корема се прибира. Упражнението задвижва гръдната диафрагма нагоре и надолу, ритмично и възстановява естествения дихателен механизъм. Вторият рефлекс на дихателната система е ребреното дишане, при което дробовете се разширяват в страни при вдишване и се свиват при издишване. Движенията с ръце се наричат мудри, действия на мъдростта. Те актуализират, съдействат, усилват рефлексите и механизма, който искаме да задействаме. При ребреното дишане обема на дробовете нараства странично. Хариом Татсат. Това е вечерна йога програма. Нейната задача е да махне натрупаните напрежения, да възстанови психическото емоционално равновесие, да неутрализира натрупания стрес през изминат труден, напрегнат ден. Заставаме в Сахаджасана. Това е седеж с протегнати крака. Изтръскваме ги. Завъртаме стъпалата. Това маха напреженията в краката. Отпуска мускулите и сухожилията. Поставяме длани на пода. Преместваме ги съвсем близо до тялото, така че ръцете са изправени и няма чупка в лактите. Преместваме тежестта наляво и надясно. Това е змийско движение, което маха натрупаните напрежения в раменете и гърба. Там има зони на стреса, точки, където се натрупва огромно напрежение зад плешките, близо до врата. Това змийско движение отпуска всички мускули на гърба, които се стягат в резултат тревожни мисли в главата и нервно напрежение. Преместваме тялото ляво-дясно, раменете почват да се движат на осмица. След това заставаме с кръстосани крака, както ни е удобно, без да се стараем да вземаме някаква специална поза. Упражненията за врата са доста по-важни, отколкото изглеждат. В основата на черепа се намира център, който превръща мисълта в мускулна реакция.
Когато през главата минат тревожни мисли, врата се стяга на първо място, после гърба, раменете, трапецовидния мускул. Изпълнявам упражненията за врата, за да разпръснем частично това напрежение и да възстановим еластичността, гъвкавостта на всички хрущяви, мускули. В тази област правим няколко кръгчета с главата в една посока, няколко кръгчета в другата. Когато има напрежение във врата, финното кръвообращение в мозъка се нарушава. Когато напреженията във врата са трайни, това води до трайни нарушения в зрението, вниманието, равновесието. Изпълняваме тези упражнения, докато врата се отпусне, поставяме ръце на коленете, преместваме ги малко назад, за да имаме опора и завъртаме раменете няколко пъти напред, назад. Това отпуска трапецовидния мускул, който е между двете рамене. Този мускул натрупва много стрес. Изправяме краката, изтръскваме, поставяме колани на пода и се завиляваме. Завиляваме тялото назад, при което виждаме, че раменете се преместват назад и нагоре. Плешките се повдигат и двете точки на стреса зад плешките, които са ги усещал, се освобождават частично от напрежение. В тялото има 18 точки, където такова напрежение се натрупва и една централна точка на стреса, която се намира между ребрата. Тази зона всеки е усещал, когато е притеснен, когато в очакване, когато изпитва страх, зоната между ребрата се свива на ток. Ние ще направим упражнение, което ще разпръсне напрежението в централната зона на стреса, която се намира над пъпа и под гръдната кост. Тази зона се нарича акитра. Събираме двата палеца, оставяме ги в област точно в пъпа, преместваме лекичко нагоре към гръдната кост и ще почувстваме една област, която е по-чувствителна при докосване, дори болезнена. Когато локализираме тази зона, ние ще притиснем двата палеца навътре и ще задържиме позата, без да мърдаме с палци. Появява се неприятно, дори болезнено усещане. Когато човек е натрупал много напрежение, много тревоги, тази зона боли много. При хронично болни хора тази точка е много болезнена, получава се гадене, дори повръщане. Задържаме точката. При различните хора тази точка се намира или по-нагоре, или по-надолу. Тя не съвпада винаги с соларния плексус. Задържаме това положение. Постепенно неприятното усещане, което се появява между ребрата, ще започне да се разпръсква частично и ще се замени с топлина и топтене. Това е акитрахара, техника, която маха натрупаните напрежения в централната зона на стреса. Тези напрежения, когато преминат определен предел, започват да увреждат вътрешните органи, затова има язви, затова има диабет. Задържаме това положение. Много хора, има хора, които считат, че имат някакви стомашни увреждания, докато всъщност това е болезненото усещане в акитра. Около 2-3 минути е достатъчно, за да може напрежението в тази зона да се освободи, да се разпръсне. Тогава ние освобождаваме точката с замах, рязко, изведнъж.